разберем. Аз няма да мога да го обясня. Да, но ти остави текста с Луи изява, знаеш какво става? Там съвсем се объркали нещата. Сега да ме простат веганите и вегетарианците, но там ще разберете защо се объркали нещата. Те използват едно прекрасно животинче като терапевт. Чрез него то се показват го на ветерани и те казват, че те се чувстват по-добре от контакта с това животинче. Това е едно малко сладко прасенце. Казвам, че са объркали нещата, сигурно се сещате по Коледа, защо. Да. По Коледа на нашите географски ширини, пък и не само, се използват за други неща. Друг вид от техника. Тези терапевти се използват, да. Калем ги в чина. Много са мили. По някакъв начин ни утешават, по друг начин, но ето в Луизиана виждате какво става. Не само в Луизиана, в Америка има такива терапевтични животни. Ако докажеш, че имаш емоционален стрес или физическа болка, която това животно може да помогне да преодолееш, имаш право да се зачисли. И не само такива стандартни животни, тип прасе, куче, котка, можеш, а алпака съм виждал да си разхождаш и да влезеш с нея в ресторант. Ако тя ти помага. Да, представяш се алпака. Боже! Да. Зигмунд Фройд го е въвел това нещо с неговото женско куче, което той е пускал по време на свои сеанси с пациенти и усетил покрай отношението на пациента към кучето, че всъщност в някакви моменти това облегчава тяхното страдание. Те почват по-лесно да споделят и така. Еми, ние имахме. Аз не знаех, че той е водил сеансите, но. И ние имахме рейд за този. Ма ние сега имаме куче. Къде ни отиде? Моя психотерапевт. Лазар, къде е? Аз си го държи. Си замислих за нещо друго. Вие представяте ли си, ако ние панелистите отидем някъде на ресторант с нашето любимо животно, за което толкова дълго време се води спор, и мало ли е или не е имало у нашия зоопарк, те такова животно. Да. С камила, с жирафа. Жираф, да. Ей, какъв ще да е това ресторант? С високите вани. С високите вани, да. Старо-софийско строителство. Но един човек, който сигурно ще има в момента нужда от такова терапевтично животно, според мен е Кристиано Роналдо, голямата звезда на Португалия, който вчера имаше VIP билети за мача на мореплавателите срещу Швейцария 6-1. Много хубави места хвана от скамейката изгледа мача. Почти до края. Влезе да вкара един гол. Не искам да го хуля човека, но беше много грозно. Не вкара гол. Вчера не вкараха, но го отмениха. Беше много грозно, как по време на химна на Португалия, повечето от журналистите и операторите снимаха не героите, които в последствие записаха гръмка победа на Швейцария, ами Кристиано Роналдо, който седеше на скамейката, после пък гаджето му, жена му, Джорджина на хули треньора и не може най-добрия футболист на света да стои на пейката. Но искам да ви върна към едни по-златни години на Кристиано Роналдо, когато краката му бяха невъзможна мишена за шпагат на защитниците в Реал Мадрид и едно клипче, което аз не бях попадал до сега на него, в което той се дегизира. Моля колегите да го покажат. Става абсолютно неузнаваем. Излиза ето го Роналдо, по-млад, така. Да си го спомням. Това съм го гледал. Да, сложим е гриз. Това в Мадрид ли? Да, излиза на площада в Мадрид. Никой не може да го разпознае. Каква е поуката от това видео? Че почти никой не се спира да обърне внимание на абсолютно неизвестния, много талантлив с топка в крака човек. Но едно детенце се заиграва с него. Просто защото на децата не им пука кой си, какъв си. Стига да се забавлявате и да се случва, нали, някакво приключение, при което той накрая си махна грима, подари топката на детето и то унемя от кеф. И изведнъж целият площад се стече веднъж, което показва, че е важно. Чакай пак да видим това нещо. И излязоха папараци съвсем случайно. Така се оказаха на площада някъде към... Да, ясно, че е много добре загубена маркетингова кампания. Между другото, то са правени такива неща и не само с спортисти и футболисти. Спомням си, че много известни певци, музиканти, Ерик Клептън в метро и не беше изкарал никакви пари. Абсолютно, никой не се спира, никой не му обръща внимание. Да. Да. Прекалено чисти му изглеждаха дрехите на Роналдо и затова никой не се спираше да му остави пари. Искам да ви кажа, това е проблема. Да. Виж колко време. Но той дори като клошар, вижте колко е стилен. Бредата е оформена. Готин. Твърде стилен за... Ето го детенци. Предполагам, наши гримьори са работили върху това нещо. Имаме уникални гримьори. Могат да те направят неузнаваем. Сладкият той. Между другото, извинявайте само, че ще ви върна за малко назад. Току-що една приятелка ми писа, че в Милоки една жена се опитала да се качи с паун в самолета, твърдейки, че е терапевтично животно. Сега виждаме този момент точно. Оп! Гледай, това е най-готиният момент сега. Малкия. Абе, кой си ти, чичка? Началото как е шокиран, докато се усмихне и разбере. Той е... Ма, ти много приличаш на... Оля! Оле! Оля! Много
са сладки. Ти си, ама ти си този бе, е, как се казва? Как ти беше името? От белите. И гледай, вече всички са там. Белите екипи имаш преди. Да. Не, не, не. Да. Аз си спомням така... Е, няма, сега легенда си е, каквото и да си говорим, е жива легенда. Вчера, като се появи само на матча на Швейцария, само като стана от скамейката, да, че ще излиза на терена да играе, и избухнаха всичките сега, каквото и да си говорим. А, така е, ама без него 5 на 1. 6. Да. С него... С него 6 на 1. Еми, не става 6. Добре. Спортиста, да, това... Обаче да забравим малко за футбол, защото виждам Стаси, която се настани така спокойно. Mm-hmm. Там. Не е време за кинорубрика. Виждам, че си с терапевта на камина. Добре ти е. Но аз казах, че те чакам да влезеш в студиото, за да кажеш къде отиде Роми с така твоето изрично настояване да я пуснем. Значи всичко от мен трябва да идва, така ли? Факт, че аз си разширявам така хората, които влизат в тази рубрика. Не си само ти, Даре, днес в нея. Не, не, аз искам да видя другия, къде си го завела, що още съм тук. Ти само тук. Да. Ами, аз ви предлагам веднага самата Роми да ни каже какво правят Румина и Дарко Тасевски в Лондон. Нека да видим. Здравей, Гала, здравейте, колеги! Това е моята причина аз да бъда при вас на панела. Много ми липсвате, но повярвайте ми, това изживяване няма как да се замени. Много е шумно тук, но е страхотно. Хората са толкова вълчишевени, няма търпение да видят Аватар, част 2, аз също така, че ще ви разказвам, като се върна на панела. Има страшно много популярни личности хора. Зои преди малко ми напокри мене. От всякъде, но много ми хареса. Не, просто той Владо много на... хубаво го каза. Владе, моля ти се. Какво на реакцията на Владо, да, когато го попитаха за Зови Сандана? Искам да кажеш какво беше Дарко, като каза. Става. Какво каза? Ми, какво е? Че това е инстинкт за самосъхранение. Браво до тебе сега. Дарко, ево. Страхотни са, защото помоля колегите да покажем и снимки на нашата прекрасна двойка на килима, който не е червен килим, а е син килим, Аватар, Природата на водата. За мое голямо удоволствие, аз пък вчера присъствах на една виртуална пресконференция с абсолютно целият екип, с който след това Роми и Дарко имаха щастието да изгледат филма. Световна премиера е това, хора. Този филм го пазеха до сега като очите си. Нищо да не се знае, нищо да не се види, нищо да не излезе. Така че аз лично нямам търпение Роми да дойде да ни разкаже. Разбира се, другата седмица кинорубриката ще е посветена изцяло на Аватар. Фантастично изглежда, Роми. Да, фантастична е. Фантастична е. Много специална рокля, за която тя сама ще си разкаже, защото ми каза, че до вчера не е могла въобще да я показва. Роклята си е била с ембарго. Да. Предстои нещо много хубаво, но, както казах, аз продължавам да разширявам кръга на кинорубриката. Райна. Да. Ще се включиш ли днес? Ще се включа, естествено. Ще бъдем с червени барети. Червените барети не ми звучи защо? Много добре. Да. Ще разберем малко по-късно защо, Кава. Абе, френско е. Нещо френско ще да има. Добре. Кой ще е в кинорубриката днес? Аз казах, че хората свързани с кино или не. Да, и Влади, и Дарко. Добре. Ще имаме мъже спокойно. Да, да, имаш да вземаш. Аз ходих ли на Аватар? Сердит. Ходих ли? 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 Ход